Добър вечер! За утре, 19 май, за източната половина на страната е обявен жълт код за очаквани значителни валежи. На места те ще са придружени и от гръмотевици. Там ще духа и умерен до силен вятър, който след обяд ще започне да отслабва. Над Западна България облаците ще се разкъсат и ще намалеят. В следобедните часове над планинските райони ще се развива купеста облачност и на места е възможно да превали и прегърми. Температурите ще са малко по-високи от днешните и ще са между 17 и 23 градуса. Над планините в Западна България след обяд ще се развива купеста облачност, ще превали и прегърми. Над останалите планински масиви ще е облачно и мъгливо с валежи от дъжд на места с гръмотевици. В Стара планина над 2000 метра ще превалява сняг. Под влияние на област от ниско налягане, над централните и източните райони от Балканите има значителна облачност на места с валежи от дъжд. Дъждовно ще се задържи и утре в източната част. Валежите в Гърция ще спрат. На северозападните райони от Балканите ще е предимно слънчево. Облачно и с превалявания ще се задържи и утре времето на Британските острови и в Западна Европа. Слънчево и топло ще е в централната част на континента. На Пиренеите ще започне захлаждане и на много места ще има валежи, придружени и от гръмотевици. У нас в неделя над източна България ще има валежи, но вече в процес на спиране. С повече слънце ще е над югозападната част от страната. Температурите ще се повишават, като затоплянето ще продължи и в понеделник, тогава ще бъде и предимно слънчево. Във вторник обаче отново ще се заоблачи и на места ще превали. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!